Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте с рубриката Числата говорят. След кратко прекъсване отново се завръщаме, тъй като най-после след няколко седмици има пълен кръг в Лига на България с цели 7 мача. И днес ще ви покажем кои футболисти се представиха на най-високо ниво в тези 7 мача. Знаете, че тази рубрика а, я правим заедно с колегите от Инстат, една от най-големите платформи за футболна статистика а, и анализи. На база това и на база инстата, индекса на всеки един на футболист в Българската FB лига, ви показваме кои са най-добрите във всеки един матч, разбира се каква е идеалната 11-торка на кръга. Познавате тази рубрика, така че без да губим време матч по матч, кои се представиха най-успешно. Започваме с двобой Черноморе Етер номер 1 в този матч вратаря на Етер Христо Иванов с инстат индекс 264. Етер победи с 1 на 0, а Христо Иванов изби 3 удара, направи едно спасяване. Освен това беше 100% при излизането за висока топка Пасовете му бяха точни 79%. Славия Лудогорец. Лудогорец печели като гост с 2 на 0, а над всички в този матч бе Алекс Сантана с инстат индекс 351. Освен, че вкара един гол, вътрешният позащитник на Лудогорец сбърка само един единствен пас – в целия матч, което си е постижение. Освен това, бразилецът даде три ключови подавания, без 100% при, при дриблите, които опита да направи в матч срещу белите. Боте са Локомотив Плори в крайен резултат 0 на 1 на всички в този мач Кристиян Илич от Локомотив Плори с със инстат индекс 270. Той за първи път попада сред топовете в нашата класация. 89% точни пасове, 100% успешни дрибли, 6 пресечени паса, 2 удара във вратата на съперника за Кристиян Илич. ЦСК 948 победи е Вероя с 1 на 0 на в матча. Бе Васил Шопов от Домакините с индекс 321. Той вкара един гол. 84% точни пасове, едно ключово подаване, 100% успешни дрибли за Васко Шопов. ЦСК спечели гостуването на Ботев Плоди в по-категоричен начин 3 на 0, а над всички в матча бе Тибо Вион от червените с индекс 322. Той вкара гол направи асистенция, освен всичко друго. 88% от пасовете му бяха точни, пресече с 6 паса на противника. Левски Арда 1 на 2, Емил Мартинов от Арда е номер 1 в този матч с инстат индекс 320. Той даде 2 асистенции, Плюс още един ключов пас, пресече 7-7 паса на Левски. Освен това не бе точен в пасовете си на 79%. В последният и най-резултатен мач за Кърга Монтана Царско Село, Царско Село спечели като гост 4 на 3,7 гола. Най-добър инстат индекс обаче за Тони Тасев от Монтана. Напарателят не вкара гол но според Инстат Индекс е бил най-добър в матча. Три удара във вратата, 63% точни паса, едно ключово подаване и пет отнети топки за Тони Тасев. Продължаваме с най-добрата един торка на изминалия 15-ти кръг. Този път формацията ще бъде разпределена по система на игра 4-3-3. Виждате, само 4-ма футболисти от тези, които станаха играч на матча, попадат в един торката. Тибо, Вион, Васил Шопов, Алекс Антана и Емил Мартинов. Тоест цялата халфа линия плюс десния бронител. На вратата е Дани Наув от ССК 1948 с инстат индекс 285 в защита. В центъра на отбраната Георги Ангелов от Барое с 292 и Оливия Вердон от Лудогорец с 282. Брадли Мазико от ССК допълва четворката бронители с инстат индекс 308. В нападение Кирил Деспоров от Лудогорец инстат индексът му е 308. Слагаме Тиаго Родригес от ССК на една леко малко по непривична позиция, не като типичен плеймейкър, нападател в ляво, игра от време на време на тази позиция в ЦСК, а на върха на атаката Али Соу, пак от ССК, с Инстат Индекс 301. Сами виждате най-добрият футболист на този кръг е Алекс Сантана от Лодогорец с Инстат Индекс 351. Наистина впечатляващо, когато един вътрешен полузащитник бърка само един единствен пас за 90 минути. Рядко се случва това. Завършваме днешното предаване с най-интересния факт а, статистически от изминалата седмица. Този път слагаме един до друг отборите на ЦСК и на ЕТР. Двата отбора взеха победи в този кръг, но интересна статистиката на пасовете. Червените имат най-много пасове в цялата FB League, цели 609, от които 89% точни. Пак най-много от всички. ЕТР пък се си дали най-малко пасове 299 с точност едва 69%. Въпреки това, и двата. Има прибавиха 3 точки към активите си. Толкова от нас за днес. Видяхте най-добрите футболисти в рубриката на Диспорт и Инстат. Следете ни във Facebook, абонирайте се за канала в YouTube. Разбира се, най-интересните актуални новини четете в сайта Disport.bg. Лека и приятна седмица!